Този буклук, който тук беше стоварен под формата на трактористки машини, да се умита още днес от столицата, където сме дошли, пак казвам, да си изкарваме хляба, защото в противен случай аз ще оглавя едно гражданско общество срещу тази развилнява се пасмено от провинцията и не се знае ние какво можем да направим. Можем да режем гуми, можем да палим трактори. Аз не желая някакви разюздани селяни наистина в центъра на София да ми пречат да си изкарвам хляба. Извинявай, но аз съм на 40 години. Вчера трите телевизии бяха пуснали репортерки по 20 години, които с съжаление и с извинения към тях, те не знаеха за какво стават въпрос. Радваха се за това, че някакви хора им дават интервюта и въртяха опашки, но аз съм на 40 години. И съм тук от 20 години вече в София и искам да си изкарам наистина хляба и не желая такива хора да идват тук на моя територия да ми пречат аз да работя. Аз да не съм отишъл, примерно, в техните села да си паркирам и аз колата отпред пред тракторите и да стъчкувам. От какво? Побазикаха се, спориха с Борисов, караха се, искаха оставки, айде да се прибират и да работят. Защото тази държава е на това дереджена, защото не работят сега хората. Нямат работа. Нямат работа. Като нямат работа, да отидат да си режат сланината и винцето върху вестника и да ядат. Нали? Това е забавлението по-селски в България. Така се възприема.